Здравейте, отговарящи лица, симпатяги и също на тези, които не са симпатяги. Тук има един знак ЖК Пловдив и Евросъюз, както виждате в близост до гребната база, който е опасен за минаващите, най-вече за минаващите било то майки с дечица и малки дечица, тъй като те са бъдещето на България. Старото поколение е малко бита карта. Та моля да го адресирате, тъй като България е най-бързо изчезващата държава в света и не може да си позволим някой да стане жертва на тази опасност. Та благодаря предварително и прекрасен ден!